Вие гледате Комбина. Следващите ни гости са певица, която миналата година направи 20 години на сцената и 20 годишната и дъщеря. Те са като огледало с две лица, защото не само си приличат външно, но и двете имат поразително еднакви гласове. Гостуват ни певицата Глория и дъщеря и Симона, която също вече е певица. Добре дошли. Благодарим, че дойдохте в нашето предаване. Чухте за скандалния запис. Благодарим за поканата. На професора, който поиска секс срещу изпит. Какво изпитахте, докато гледахте този материал? Вие го видяхте, човек. Още повече, че ти си студент сега, съвсем отскоро. Сравнително отскоро, айде да кажем. Не мога да си представя какво би им било на мен. Ужас изпитвам, когато... Не, просто народа тотално изтрещя. Аз съм потресена от всякъде и... Добре, че Ваня така го направи достояние, нали, все пак, за да стане истина, за да научат повече хора... Страхотна смелост, нали, се иска за това. И този човек трябва да се лекува. Или може би е трябвало да се лекува. В никакъв случай да не преподава. Такива неща? Втора година си студентка в твоя университет. Не. Има ли такива слухове? Не, и слава Богу. Не съм чувала. Секс се продава ли повече днешно време? Питам те като жена, която има и успешна кариера зад гърба си, красива жена, която ми се е видяла в живота си със сигурност и хубави и лоши неща. Ами, специално в нашата професия това не е професия за монахини. Ти си на сцена. Хората искат да видят нещо сексапилно, искат да сексапила продава, когато е в комбинация с харизма, с излъчване, с хубава песен, с шоу, как да не продава сексапила, да. Но вече секса, това си е нещо съвсем различно. Ти самата как успя да се опазиш, съвсем млада влизаш в този бизнес, в мутренските години пеш по заведение, както кажеш, изглеждаш секси. Била ли си жертва на сексуален турмоз? Случвало ли ти се да имаш такива предложения дори от мъже, които смятат, че могат да си те позволят? Какви ли не екземпляри съм виждала в кариерата си, още с тая наша нощна работа, защото все пак ние работиме през нощта. Но вече всичко е въпрос на характер, на ти какво би преценил за себе си, какво искаш и по какъв начин искаш да си играеш картите. Какво ти е казвала майка ти за този бизнес вашия? Защото той не е само... Музикалната кариера не е просто нещо отделено, то си е бизнес. Да. Никой не казва, че е лесно. Въпросът е, че ще обичам да пея, това ще правя винаги. Няма значение какви жертви трябва да направя. Не знам. Тя ми е най-големия пример, който мога да видя. И смея да твърдя, че им, нали, доста качество от нейния характер аз притежавам. И това ми е в един плюс. Не е лесно, но не е невъзможно. Кое притежаваш, което ще ти помогне? Смелостта. На майка ти? Да. До някаква степен увереността. И характера, че няма да се дам на... Каквото ще да е. Няма ли да се притесняваш да я пускаш сама по заведението или ще ходиш с нея по участие? А, не. Ние си имаме екип, с който си ходиме. Не случайно се взима и нали, човек охрана, който деш от това си е нощна работа. Нашите участия започват след един и половина. Има си озвучител, има си мъже, нали, с мен, с нея. Никога не ходиме сами. Няма как се озвучиме сами. Цял екип сме, балети и така нататък. Всичко е абсолютно професионално, така че няма нещо, което да ме притесни, но все пак, нали, човек... Приятели, ще го взимаш ли с тебе по участие? Ами той вече идва с мен. И аз съм по-спокоен и той е по-спокоен. Нали, дай си Боже, нещо става, веднага може да реагира, не си сам. Тъй, че да, покрай мен колко идва. Колко пъти вече си излизала на сцена, така, смисъл, нощни заведения? Ни доста. Доста ли станаха? Трупа опит. Да. Чак доста. Еми, за мен са доста. За този етап. Притесняваш ли се? Не. Аз обичам да пея и няма от кой да се притеснявам, да ме е срам. От кой да ме е срам? Щом съм уверена в себе си, няма никакъв нашата проблем. Нашата най-голяма мечта е така да се възвърне повече концертната дейност, защото наистина е много изтощително и е много трудно човек да работи вече след 12 часа, но така по-рядко започнах да поемам, нали, такива участия.
в нощни клубове. Клубната работа няма нищо още с концертната. И така ми се иска след време да заложим повече на това. Ще ви помоля и двете с хубавите дълги коси да внимавате с микрофоните. А двете ходите ли по участие? Заедно? Да. Как ви възприемат хората? Ами, страхотно. Още повече снимаме вече две дуетни песни. Три. Така, три, да. Първата беше много мъничка, да. Когато я записахме. Сега прослушваме нови неща. Може да има изненади след това, но мисля, че хората им харесва така да ни виждат заедно. На тебе по-добре ли? Изправиме ли се заедно те, освен че им е приятно да ни гледат, очакват и да чуят самото послание, което ще излъчва дадената песен. Смея да твърдя, че в моите текстове няма пошлост и по принцип аз нямам случайни текстове. Обмислям си много добре така нещата и заедно с страхотните текстописци, като Марията Ангелова, Стефка Ангелова, хората, с които съм работила до момента, ми помагат и правиме, според мен, стойностни неща за нашия жанър. Как се опази да не затънеш в това да пееш за пиратки, за пирамиди? Не ми говори, моля ти за... Сигурно много често ти задават това въпрос. Това са 20 години, в които не си... Да отговарям едно и също. Отговори различно. Няма да е различно. Няма да е различно, защото самата аз съм си такава. Не обичам да пея за такива неща. Не ме вълнуват изобщо. Не ме вълнуват някакви такива модни течения, било в текстовете, било в стила, било в тая матрица, която едно и също и понякога просто не можеш да разпознаеш коя певица какво пее. Моята публика знае, че аз ще предложа нещо различно, нещо качествено, нещо с моя си стил, нещо с моята си марка. И просто това съм аз, бе, хора. И някой да ме накара и да иска нещо различно да направя, пак ще си го направя по мой си тертип, по мой начин. Иначе самата... другото просто ще бъде някакъв компромис. И самата извървя доста дълъг път. 20 години са това. Раждаш... Колко е това? Нищо не е за мен. Пожелавам ти още 3 пъти по 20, обаче ти раждаш тази прекрасна млада дама на 20 години. Това извади ли те... 23. Извади ли те по някакъв начин от бизнеса това, че забременя? Не. Трудно ли ти беше да влезеш пак после в крак? Трудно ми беше да отслабна. Ама не е да вляза на сцената. 40 кг не се сваляха лесно. Но паузата ми беше много кратка, много малко. Просто сърбяхаме вече ръцете. Не мога без сцената, не мога без да действам, нещо да правя, да измислям текстове, музика. Постоянно има нещо на трупчета, което стои, чака да бъде така реализирано, направено. И това я карам и моята дъщеря, защото има талант и просто пише много хубаво. От малка тя е част от... твоите неща. Тук виждаме един клип с нея, в който тя е на колко годинки? Еми, 3-4 май. Как израснахте една покрай друга? Така да ви питаме. С песен на уста. Пеете ли си вкъщи? Попяхте 20 години? Да правим? И какво да правим друго? А карате ли се с песни? И се караме, и си пееме, и нещата си вървят, както виждате. Ти как израсна, Симона? По участията на майка ти ли беше? Или си седеше вкъщи с баба ти? Ами, повече си стоях с баба ми, естествено. Бях много малка, не ми беше позволено да ходя толкова късно, никъде. Нали, имало някакви изключения, примерно с нея да съм отишла доста рядко. Но това е бил нейният път тогава. Тогава е трябвало, имало е страшно много участия и... Аз винаги съм разбирала, знала съм за какво става въпрос. Има ли моменти, в които да мразиш така професията и да ѝ кажеш, не, искам да работи нещо друго? Не, защото знам, че тя обича да пее. И нямам причина да мразя професията, защото и аз искам да съм точно това. Има ли моменти, в които ти е била много нужна, обаче не е била до теб? Ами, примерно, се сещам, много дълго турне имаше в Америка, 3 месеца, бях много малка. Може би тогава наистина беше доста голям период за моята възраст. И тогава така доста ми липсваше. Колко голяма беше? Ами, ще излъжа, не мога да се сетя, малка, 5-6 годишна някъде. Кое от нейните грешки няма да повториш?
Не знам. Заби ножа дълбоко. Имаш този шанс. Ти също много млада, имаш така сериозна връзка, нали? Да. Колко годишна вече? Ами почти 3 години. Би ли рискувала да се обвържеш сериозно, като имаш пред себе си примера, примерно на твоето семейство, когато не успя да се задържи заедно, майка ти и баща ти се развеждат, ти си била на колко годинки? Ами, пети клас. Дори... Имаш ли тези страхове? Не. Ако има любов, що да не се задържи повече време? Той при нас имаше любов, ама... Ти даваш ли съвети? Понякога просто... Любовния... За какво да давам съвети? Не. Нека да си живеят всичко с времето си. Млади са, влюбени са. Само бъдещето ще покаже какво ще се случи. Никой не е знал края на краища какво ще му поднесе съдбата. Опитваш ли се да я пазиш поне за нещо? За какво я пазиш? Със сигурност я пазиш. Еми... Просто да си има собствено мнение, да си тежи на мястото, да си изказва мнението без да не се влияе от чужди мнения. Наскоро беше Ернестина Шинова с дъщеря си и направи страхотно впечатление, защото явно децата растат сега различно, с повече самочувствие. Поне така ми се струва. Ти успя ли да отгледаш момиче с самочувствие, което си знае, знае коя е, знае каква е? Mm-hmm. Ами... Мисля, че съм успяла. Ти какво ще кажеш по въпроса? С всички сили, които имам. Ами аз имам самочувствие за това, в което съм добра, в това, което съм убедена, че ще го направя по най-добрия начин. Никога самочувствие ми не е било без покритие. И... Аз съм от по-скромните хора, не съм чак толкова с голямо самочувствие. Само къде ми казвам, мамо, аз кога ще стана звезда? И тя ми каза, кога да направиш свои песни. Когато си направиш свои песни, тогава ще станеш звезда. Подражаваш ли на майка ти? Опитваш ли се да приличаш на нея или просто това е нещо, от което не можеш да избягаш? Просто го правя, защото тя ми е примера вкъщи и жестове, и маниери. Просто прихващам и като малка имитираш ли да ги прихвана. Имитираш ли с микрофона? Токчета, обува, дрехите. Ами песни пеше ли, примерно, на нейни колеги? Не. Само нейните. Мъже, глупости. Не е вярно. Има ли някоя бясна чала, която си пяла? Естествено, че имаш. И още дори има. Коя? Коя? Не знам. Не мога сетя. Аз обичам и гръцко, и сръбско, и българско. Сега просто съм... И Джена обичам, да. Знаеш ли защо питаме? Защото няма да забравяме, с Галя бяхме в една кръчма преди години, където народна кръчма, готина, хубаво приятно настроение, с хубава българска кухня, излезе едно ето такова детенце и каза, искам да поздравя мама за рождения и ден. Тук всичко беше точно. Дадоха му микрофона и той започна да пее, не че е лошо, обаче от устата на едно и такова хлапе, води ме в някоя квартал. И беше страшна гротеска, защото това е такова хлапе, нали? Не, защо не? Тя си е тотален хит, тази песен. И малки, и големия знаят. Въпросът обаче от устата на кого излиза, нали? Да, гледа се тази музика, телевизията и така нататък, така че е съвсем нормално. Симона, ти страхуваш ли се от провал? Страх ли те, че няма да бъдеш толкова добра, колкото майка? Какви въпроси задаваш сега, Галя? Не може, тя е интелигентна момиче, не може да не си задава такива въпроси и да не се съмнява понякога в себе си. Всеки има доза съмнение по някой път, но провал. Аз ще се изявявам в друг стил, тъй че мисля, че за всеки добър изпълнител има сцена. Има публика, има хора, които го харесват, така че провал, не знам. Каква музика харесваш? Къде искаш да си силна? Аз искам да пея поп музика. Не отричам, че си обожавам поп-фолк, защото просто с това съм закърмена, с това съм отраснала. Само на сръбско съм заспивала. На сръбско. Това е добро. Ние си харесваме сръбско, аз никога не съм го крила. На куковица заспиваш. На цете, на драгана, на всички. Отведнъж. Няма лошо. Коя ти е любимата сръбска песен? Много са. Нямам любима. Просто като цяло. Харесвам изпълнители, харесвам и песни. Дори мога да кажа, че не само и метал харесвам. Зависи просто песента да ми хареса. Не се влияе от това точно какъв стил е. Просто за хубавата музика според мен няма стил. Просто е хубава. Разговорът ни продължава след рекламите. Хай!
Бомбина, продължаваме разговора си с Глория и дъщеря и Симона. Коя е по-силна от двете? В какъв смисъл по-силна? На канадска борба. Дай да пробваме. На хвърляне на гюле. Аз съм си силна за мене си. Тя си е силна за нея. Но мисля, че наистина в комбина двете, когато сме заедно, просто едни енергии такива се умешват и става още по-добре. Чувстваш се... Чувстваме се добре. Пълноценно сега заедно. И двете, да. И за по-нататъчни изяви, и за концерти, съвсем по друг начин някак си... Симона, на теб учи ли ти се в чужбина? Много твои връзници, това има първата мисъл в главата. Само да завършат основно или средно, искат веднага да учат в чужбина. Ти имаш ли такива планове? Ами, на този етап, защо да нямам? Не знам какво ще се случи. Мисля, че трябва още малко тези години, които съм тук, още малко се подготвя, за да отида там и наистина да не ми е чак толкова трудно. Защото тъкмо си завършил училище, отиваш там сам и много по-трудно е. Ще възприемаш ли една такава стъпка? Чужбина? Да, ние сме говорили, но магистратура, нали, как последните години... Как се разделите двете? Вие все още си живеете заедно, нали? Ами да, заедно сме. За сега тя се чувства окей тук. Приятел е тук, всичко си върви, доволна си от университета. Можеш ли си представиш, че тя няма да е вече у вас, а ще е в чужбина, примерно, и ще трябва да... Как? Естествено. Вечерен час има ли? Ход, до ден днешен. Колко е вечерен час? 10:30. Е, Мони. Да. До ден днешен. 10:30. Не, да. Това е прекалено. Добре, няма вече такова нещо. 10:30, ти си на 20? Не, може би... Симайна за революция. Мисля си. 2-3 дни в седмицата, примерно, мога да кажа, че съм на рожден ден или някъде ще ходя. Смисъл, нали... бригаджето най-редовно лъже. Но, когато ще спива вкъщи, 10:30 телефона звъни. Ти строга ли си? Много. Ами... дойдохме си на дума. Пази си детенцето как? Едно детенце си имам, много ясно. Кое е най-гадното наказание, което ти е прилагала? Да не ми говори. И това е тежко. Една седмица няма да забравя, една дума не обели. Какво направи ти? Не си спомням, не знам. Не говори. Е така се разминаваме, говори и тя не реагира въобще. Гадно е. Каква глупост направи? Нямам никакъв спомен. Как се възпитава друга жена? Трудно ли? Аз, примерно, имам дъщеря, не знам как ще премина през тия периоди, но трудно ли се възпитава жена? Силни характери сме и двете, така доста често спорим. Но аз предпочитам да си кажа мнението, защото просто съм и майка. Първо и второ имам по-голям опит за нещата. Говоря. Дали ще ме чуе или не, това е... Не е проблем, но минава време, оказва се, че тя ме е чула. И то за добро. За какво не те е чула? За какво не я чу? Има ли нещо? Не. Винаги се оказва права. Имате си студио в къщи. От доста време. Това звучи доста добре. Домашно студио. Да, по Чехии. Влизате с ролки на главата и пенюари си пишете парчета. Не, чак толкова. Да, имам. Къща си живеем, така че имаме си място, направихме си студио. Колко често влизате вътре? Когато имаме нещо в план, някакво хубаво парче, нямаме търпение да го запишем. Колкото доста... разбрахме, самата Симона вече композира. Ами да, тя дори има две свои записани, абсолютно довършени песни. Завършени по нейна музика и малко и аз съм се включила в музиката. Аранжиментите са на Калин Димитров, текстовете са на Мария Тангелова. Само да те помоля, извинявам. Да, точно. И в най-скоро време нашите фенове ще ги чуят реализирани, но и казвам да не спира, защото наистина има много добри идеи и защо не след време, дори тук до нова година, да се реализира и цял албум. Вярваш ли в това? Абсолютно. Колко часа на ден прекарваш в това да се отдадеш на пеене, на това да... Като седна да мисля... Не мога нищо да измисля, обаче в най-нелепите моменти сред хора съм, някъде съм и ми идва някаква мелодия на главата и трябва да извадя звукозаписа и да го запиша. Сега е ли ти някаква мелодия на главата? Момента, не е налудича в момента явно, което може само да ни радва. За това пък може да ви накараме да изпеете нещо. Към финала, ако
наистина има възможност да направите нещо такова, ще ви бъдем благодарни. Да почваме ли? А вие сте готови вече? Не ми. А сте професионалисти. Да почваме ли? Да, чуйте, почвайте. То ще чакаме ниче финала. Коя? Ти си любовта и песента ми, и тревогата и радостта ми. Ти си ми зеницата в очите, топлина в нощите и дните. Само тази обича е такава, тя не иска нищо, само дава до последно. Се раздава, ей, аз не зная, на къде живота ще те отведе, о, но до края. Ако имаш нужда, аз ще съм до те. Но сега ми трябваш ти на мене. Подари ме още малко време преди някой да те вземе. Настръхнах. Браво, страхотни сте. Наистина имаш глас. Много хубав глас имаш. Благодаря. Ще се получат нещата, знаеш. Ние да, хем не сме в този. Тая музика не е нашата музика, обаче страхотно. Това е тази песен, която е за... написана за нея, нали така? Да, по моя музика. И е любима на всички майки с дъщери. Да. Ние имаме даже в нашия екип няколко такива, да, които обожават тая песен. И знам, че и Диков беше плакал на тая песен. Да, той дори лично... А що ми Диков е плакал? Лично се, ми се обади по телефона и ме поздрави и каза, че много му харесва. Добре, в този женски свят, къде са мъжете? В смисъл във вашия женски свят, мъжете имат ли значение? А, разбира се, винаги си имат значение, как? Няма как. Едната половинка без другата не може, за да стане едно цяло. Ти познаваш нейния приятел Симеон, нали така? Как го виждаш? Според тебе е достатъчно добър ли е за дъщеря ти? Обикновено всяка майка смята, че най-доброто трябва да има за нейната дъщеря. Симеон, какъв е в твоите очи? Едно възпитано, добро момче, което има амбиции, което учи в УНСС, има много планове, добре се разбират за сега, аз им се радвам. Това ми е достатъчно. Ти познаваш ли гаджето на майка ти? Това беше много грубо от това страна. Бегло. Бегло? Да. Виждала си го? Да. Но не си говорила. Засичала си го. Престани, няма мъж. Няма мъж. Не може да повярваме. Можеш. Това е положението. Избрала съм си музиката, избрала съм си. Явно. Да. Трябва да стане работата. За сега. Свикнала ли си с това? Ами, имам ли друг избор? Продължавам си напред, правя си песни, радвам си се на това, което имам, на публиката, на хората, правилният човек ще си дойде, когато му е, когато трябва. Ма не е честно това нещо. Не е честно. Еми, ти като погледнеш, той много нечестни неща има по света. Сега трябва да драматизирам, давай тук. Трудно ли е на мъжете с теб? Ми, трябва да ги питаш, откъде знам дали им е трудно. Сигурно е трудно все пак. Не съм коя да е и реализирана жена съм, знам какво искам. Това понякога се оказва пречка. Може би. Няма какво да ги мислиме сега. Давай друг въпрос. Да. А пазила ли си, защото тя казва, нали, бегло, така, пазиш ли я от твоите връзки? Да. Защо? Ами, защото тък му си мислиш, че това е правилният човек и в един момент стъпва на криво или пък нещо разбираш за него, което не трябва, разочароваш се по някакъв начин и теста е бил до тук. И няма право този човек да влезе там, където да. Е най-скъпото. Mm-hmm. Е, това е жалко, но е така трябва да бъде. Така е, да. Имате няколко общи песни, които предполагам вече подготвяте. Къде така мислите, че ще е първото ви участие от тук нататък? Ами, имаме лятото доста ангажименти, доста концерти сме ангажирали.
ще ги обявим допълнително в и в сайта ми, и в Facebook страниците ни. Така че ще стане ясно. Може би тогава, юни месец, пък за първи път хората дошли на тези концерти, ще имат възможността да чуят и наши нови проекти, които подготвяме. Така че... Като каза фенове, времето е имате пред нас. Имате ли такива фенове, които си имат, мисъл, болни фенове? Ето си насякъде ходят, преследват ви, ходят след вас. Ми... Според мен отвън има едни такива. Да. Имаме си фенове и мога да кажа, че имам много верни фенове през всичките тези години. То се видя и миналата година в зала 1 на НДК. Залата просто се оказа тясна. Трябваше още един концерт да направя. Въобще не съм очаквала, че наистина ще има такъв успех. И само мога да съм им благодарна и с нетърпение очаквам така нови неща, нови срещи. Цялото това нещо, цялата тази енергия, обмяна на енергии много ме зарежда и това е всъщност моя живот. Да те питам обичам нещо да пея друго. И обичам хората. В вашия бизнес, в твоя бизнес има много силикон. Би ли подкрепила Симона, ако тръгне да прави нещо в тая посока? Не дай си Боже! Въпрос ми зададе. Ма защо да е само в нашия бизнес? Е, тук такъв си права. 21 век, във вашия бизнес. Толкова много билборди има и на хирурзи, и на какво ли не. Които обещават, че се рекламират. Всичко. 350 кубик. Защо не? Не е само в нашия бизнес. Една съвременна жена, това си е нейен избор. Ти би как ли променила да нещо в себе си? Все още не знам. Един ден не знам. Не знам какво ще ми дойде на къла или... Не знам, за сега не. Абсолютно. Не мисли за такива неща. По-добре. Между другото, тук пред стъклото стана страшна навалица. Има едно момче, три пъти мина. Аз вече го видях. Трябва да се чудим на кой от двете е фен. Как успя толкова години да останеш в една компания? В смисъл, ти си през цяло от началото на кариерата си, така, нали? Mm-hmm. Как успя? Mm-hmm. И си първата певица всъщност на твоята продуцентска фирма. Ами, и аз не знам как успях. Но съм успяла до този момент. Сега да не ни кажеш, че ще излизаш от фирмата. Май това се каниш да ни кажеш. Договора ми приключва май месец. По един или по друг начин мисля, че ще продължим да работим заедно. Може би не при тия условия. В преговори сме в момента. И се надявам да постигнем консенсус заради всичко, което сме направили заедно и най-вече заради феновете, защото мисля, че все още заедно можем да дадем много. Константин скоро разказваше, мисля, той има със същата фирма отношения и така, но и от него, и от други изпълнители съм чувала за условията, на които певците, изпълнителите са. Mm-hmm. Много често те са, не са особено добри тези условия. Това е абсолютна конфиденциалност. Всеки си има различен договор. И факта, че сме работили толкова години в фирма Pioneer, значи всичко е било окей. Okay. Налагало ли ти се и от двете страни, предполагам, да правите компромиси в съвместната си работа? Да, примерно, да правиш неща, които... Не си вътрешно убедена, че трябва да правиш. Ами аз просто от тук нататък вече съм абсолютно убедена аз какво желая, аз какво искам. И когато слушам вътрешното си аз, тогава нещата се получават и тогава съм в хармония, тогава се чувствам окей. Okay. Иначе подадеш ли се на това какво трябва непременно да се прави за жанра, за това, за онова, малко там, като че ли аз не се чувствам окей. Okay. Всъщност... Защото просто всеки един си е различен човек, всеки си има различен поглед върху това какво иска да пее, какви неща иска да предлага на публиката и...
И така, трябва всеки да си има характер, за да вървят нещата. Ще бъде грешка, ако ти изпусна, ти си има емблема. Хулио Иглесиас е казал, аз не знаех, че е казал така, но разбрах, като се готвихме за разговора, че се възхищава в България на две жени, Лили Иванова и ти, и на теб. Знаеш ли го това? Ами да, чето го миналата година и много му благодаря. Просто съм удивена и въобще съм трогната, че изобщо е чувал за мен. Но и в това интернет пространство явно няма скрито покрито. Знае се във всяка една малка или голяма държава какво се случва. Нали, в музикалния свят, ако щеш. Аз поне се интересувам, нали, за всяка една държава, кои са най-популярните, най-известните или така тия, които са направили хубави песни. Имаш ли... Извинявай, че те прекъсвам. Може би той си е направил труда да разбере. Вие женкар, освен това. Той обича какъв да е друг. Кажи ми, възможно ли е приятелство в поп-фолк средите? Имаш ли приятелки сред изпълнителите или това е мит? Никога не съм била конфликтна личност. Не само, че сме в добри отношения в поп-фолка и във всеки един жанр. Но приятелка имаш ли? Или по-скоро приятелка... Е, до тебе. Приятелка и Тони Дачева и... Така, с нея сме си най-близки. Като че ли много време сме работили заедно, дуетни песни имаме, Азис ми е приятел, така често се чуваме, често си говорим, но работата ни е на различни краища сме, всеки работи, рядко се събираме, по-скоро е конкуренция, отколкото приятелство. А на кого се възхищаваш на финала, да ни кажеш? И двете всъщност. Като изпълнител? Бионсе, Дженифър Лопес, Ерик Иглесиас. Лили Иванова. Е, да, Лили Иванова няма човек, който да не се възхищава. На хъса и на характера, Глория, който ти има тази жена. Лили ли? Да. Тя ли е... Страшен характер, просто няма равна. Приличате си до някаква степен, между другото. Отдадени на кариерата. Да, отдадени на кариерата. Много ви благодарим. Прекрасни бяхте. Благодарим ви много и ние. И заедно, да, и по-отделно. Благодарим ви и на вас. Успех. Благодарим ви.